Много обичам да ми разправят за истинския живот. С истински сериозен да имаш истински добро образование, постижими мечти, бла-бла. Моята истина е да бъда себе си, независимо дали им харесва или не. Истината е да го направя по моя начин. Това е сладката страна на нещата. Да, и искам вафлата ми да е с истински млечен шоколад. Точно като Мура. Научи повече за Мура на Nestle Choco BG и можеш да спечелиш този супер скутер Vespa. Промоцията не е обвързана с покупка. Nestle. Добра храна. Добър живот.